Ето сега. Ага. Започва. Вече. Ехо! Така, виж. Баш майсторо последен. Чакай да те придържам. Айде, Кире, отивайте там. А, така на знамето. Айде. Здравко, със здраве да го ползваш жилището. Жив и здрав, който даде да му влезе да се... Сега не лайти, айде. Иди горе сега. Това изсъхна ли, а? Изсъхна. Ще изсъхне, някъде да ходи. То това ще горица, след това втвърдява. Високо е. Високо. Високо. Селащица 2008. Стана бижу. Историческия покрив на Здравко. Тук не трябва. Не сме после да кажат, тези майстори много големи мандари. Тук покрив ми направиха.